Сега. Аз какво да правя? Ходим и аз тогава съберем малко дърво. Да имам. Ти познаеш ли по? Да бе. Аз забирам. Събирам това черно. И по това къде събираме? От това? Да. Чакай. Да. Хора, сега ще оправя малко къщата. Пърника е направил като някакъв неандерталец. Дали ти казах, само ще изклопам. Не му тук да не оправям. Аз защо говориш не изкопам? Опа, не спознах телефон. Не изкопам, вика. Говорим да я направим по-голема, да ти я оправя и после. Какво искаш и прави. Само по-да не го правим, защото не мързи. Та, от това дърво ще го направя. За какво да е? Да, оправиш къщата. Не. Опа. Не знам що. Да. Ама ти още ли си с тия дървените, човек? Не имаме и такива, еге. Еге? Моя чест е тук у ъгъла. Виж къде ми е чест. Ма не бе, махни го там ще има стена. Няма да има. Аз тук ще оставам нещата. Вече съм и вътре. Чули, не ми го махай. Не ви идиот. Аз ще кажем тогава нека е дупка. Не бе, абе човек, тук ще... Що, какво ти пречи като е тук? Ето е тук точно, къде за нас. Тук искам отдолу да се ослон честа. Добре, как искаш? Тук ще ослон, това е честа. Без да копаеш стени, нищо. Ама тук ми да си го отворим. Абе, казах ти бе в стените, бе. Чакай бе, пай се тук ми го вземеш. Пай се бе! А, у мен си добре. Нека го оставим, нека... Тук не е пътта. Ето тук ще го оставим горе, виж. Абе, казах ти не е в стената, бе, ма умен. Трябва бе, умен. Имам такива, ще ги оправим са. Пай се. Аз това го махнам. Добре, чая това ти помагам. Къде си ми е кирката? Строчна. Къде са ми кирките? Как казах, къде ми е строчната кирка? Ще го мрела. Водата пуснахме. Пак. Нищо. За сега ще го спрем с дървото. Не, аз ще го правя. За да си да е добре с къщата. Спри тука. Аре, бе, човек. Я пусни нещо да се пече там, защото нищо не вижда. Фак е, ако аз отивам отвънка да го правя. Опа, сори. Аз слагам блокове без да искам и предсках всичко. Не, това дърти. Като се изпече, аз ще ги съберем и ще ги оправим. Брат, колко време ти е клипа? Не знам, по 20 минути. 15 може. На мобизина може 15. Аре, бе, сега откъде те чепля? После няма мога ги качиме. Що? 15 минути е макса. Добре, хора. Аз за моят клип не съм сигурен да... Ето да преминава. Край. Трябва да правим нов. Ма не бе, ето. Продължава си. Ма няма много качиш. Що? Ще ти забиеш, харе. Клип, който е твърде дълъг. Спри го и ще го изрежеш после. Значи сега продължавам.